виждат познати лица. Защото професията ми е такава, че повечето от хората по селата ме познават. Затова на вас няма нужда да се представям. Искам само едно да ви кажа, ще започна с това. Живея между вас. Имал съм много възможности да напусна родния си край. И не съм го направил. Защото всеки, който е напуснал родния си край, където отиде и да отиде, като вярва да справи. Благодарение на моята съпруга тук, която пое, Не, говорил съм с приятели, които искат да живеят на село, но казва, няма как да накарам жена ми да отиде на село с мен да дойде. Затова съм ми благодарен. И за това, че през тия месеци и години е търпяла моето отсъствие, защото и когато бях на работа, и сега особено, както се захванах с тази тежка задача, тя свикна с мисълта, че ме няма от тъмно до тъмно, за което и благодаря. И още нещо да ви кажа, преди да продължа с обосновката, защо реших да приема номинацията на политическа партия ГЕРБ и лично на премиера Бойко Борисов, с когото имах среща. За това ще ви говоря по-нататък. Искам да ви кажа само едно. Всички села са по-подредени и по-благоустроени от нашето село. От моето село. Няма по-скапано село от нашето. Откъдето и да го погледнете. Защото ние 25 години буквално нямаме кмет. И някои от тези кметове, които минаха, съм ги подкрепил и аз. Много трябва да се направи в нашето село. Помните ли едно време имаше една приказка, когато влизали чужденците, минавали през едно хитно градче и след това през едно голямо село. Най-красивото село и най-голямото беше Капитан Андреево. Сега като отида в Пастрогор, Сива река, утре ще ходим в Монголо. За Мезек няма да говоря. Мезек тогава ние ги брояхме за хора. Подредени, чисти. Читалищата им светят. Макар че са малки читалища. Помните ли какво беше нашето читалище? Че то делеше Мегдан с читалището в Свиленград. С балкона, с театралните декори горе, завесите, с плюшените столове, с гипсовите отливки и фигури по тавана. Не съм влизал. Ама тази вечер за това сме тук сигурно, защото там не може да се влезне в читалище. Няма такова село. Не съм искал никога да се занимавам с политика. Тези, които са ми по-близки, знаят, че е така. Дори някой не знае, че аз съм човека, който основа ГЕРБ в Свиленград. И ГЕРБ в Свиленград го основах в офиса си, докато работих в Агропионер. И Наска Методиева свидетел на това. Дойдоха хора, които ме помолиха да дам едно рамо, за да дадем политическа партия ГЕРБ. Не можех да им откажа, извиках 7 мъже, мога да ви кажа имената им. И така създадохме политическа партия ГЕРБ. 9 години след това, някои от тези млади хора, аз разчитам на тях, и те ще го служат. Нали чухте? От всяка област, от всяка сфера на живота има по един специалист. И те ще го служат и в поземлената комисия, и в болницата ръководителите, и в педагогически учреждения, навсякъде ще намерите подкрепа.
След 9 години бившият кмет на Свиленград. Така го наричам, защото аз ще стана кмет на града. Той се опита да направи преврат в политическа партия ГЕРБ и да я поставя на колене, както е поставил всички други политически сили на колене. Тогава, преди няколко месеца, в началото на годината, отидох при нашия областен координатор и депутат Делян Добрев и след няколко часа разговор в една гора, той ме помоли да поема партията, ако искам да запазя авторитета му. Защото за ръководител на партията беше назначен един музикант от Свиленград, а за него и заместници, живо полицай от Мострак, ако го знаете, Сарандито Николай и още един куп такива юнаци. И тия юнаци бяха тръгнали да кадруват. Къде, кого ще уволнят, как ще назначат. И най-важното, те ще да стоят като палета пред кмета и този кмет ще да управлява, както мечтае жена му, до пенсия. Ако беше унищожил политическа партия ГЕРБ или да я овладее, ще да управлява не до пенсия, до гроб. И въпреки това аз бях готов на разговор с него. Но той никога не е застанал очи в очи. С никого. Най-малко с мен. А на мен ми дължи, ако не е друго, една голяма благодарност. Защото аз го подкрепих в първия мандат, бях в инициативния комитет и после два мандата тези хора от партия ГЕРБ го подкрепяха. И ако понякога се ядосваха, той ме можеше да ги кротна. И аз ги кротвах. Подкрепях го, защото първо мислех, че е добър човек. Човек съди за другите по себе си. Когато говориш с един човек, ти си добър, не си злонамерен, искаш да откриеш от него същия човек. Оказва се, че не съм добър. Но за него толкова. Той изпрати парламентар, който да ми каже, че ако не го подкрепя за четвърти мандат, след като многократно декларира, това е моя последен мандат. Сега, доколкото знам, отново тръгва със същия. Този четвърти мандат е моя последен мандат. Да сте чули някой, който е направил 4-5 мандата. Вижте какво става в Хасково и да се откаже доброволно. Няма такъв. Няма такъв, защото тук става въпрос за много и много пари. Пари, които трябва да дойдат при вас. При нас, в селата и в града. Било направено много нещо в Свиленград. Асфалтиране само центъра. Всички хората в града. Вижте крайните квартали. Вижте блоковите комплекси. И като видим какво е направено в града, няма смисъл да говорим за селата. Казах ви какво представляват селата. И за съжаление, нашето село е най-зле. Пак ще ви го повтарям непрекъснато. Да така се наложи да оглавя политическа партия ГЕРБ след този ултиматум, реших, че този човек никога повече няма да получи моята подкрепа. Дори и да е заради това, че декларира, това е моя последен мандат. И понеже съм най-възрастен за тези млади хора, те ме послушаха и заедно решихме, че трябва ГЕРБ най-после да се идентифицира като най-голямата политическа партия. 3000 гласа получаваше всяка година на всички избори. И срещу това в общината от 200 и няколко човека работи само една жена, член на ГЕРБ. Нито един друг не работи в общината. Това са причините. Ако се задавате въпроса. Сигурно всички чухте, че ми спряха номинацията. За първи път говоря за тези неща. Никъде други в селата не съм го казвал, защото вие сте ми много по-близки от другите села. Искам да ги знаете. Когато се опитаха да спрат номинацията, която получих на 22 юни от Цветан Цветанов,
И то лично премиера е спря. Цветанов ми се извини и каза, след една седмица премиера иска среща при него, очи в очи с този кмет. Той намери начин да... И когато я спряха, някои от неговото окръжение дигнаха ръце и казаха край, изборите свършиха, беше 20 август. Отиваме на море, ние спечелихме, но така е, когато Иван Андреев ни напита, какво трябва да правим. 5 човека управляват града. И живеят добре на гърба на всички останали и за сметка на всички останали. Всички проекти, всички пари, всичко каквото минава в града и се строи, минава през тях. Никой не вярваше, че мога да поема такова решение. И днес ми го казаха, бях на среща с 15-20 възрастни хора, пожелаха да се срещнат с мен. Наска беше там, журналистите бяха там. Кръстят се и викат, ние не вярвахме. Христонев, ако сте го чували първият път, когато се срещна, ми каза, Андреев, аз само казах, че това е корма, че това не може да бъде истина. Никой не мислеше, че някой ще се осмели да се изправи срещу този кмет. Но приказката свърши. Един ден всеки се получава да служи.